последния ми ден тук реших да посетя остров Хвар. Рано сутринта от пристанището Сплит хванах катамаран за пристанището Хвар, което се намира на едноименния остров. С катамаран се пътува 2 пъти по-бързо, но е и доста по-скъпо, отколкото да си вземе човек ферибот. Стигнах до острова за около час, а с ферибот щях да пътувам 2 часа. Платих за катамарана 100 куни, а за ферибота щях да дам 39, но когато времето е кът и си притиснат, можеш да дадеш и повече. Тук що слязах от катамаран и съм на остров Хвар. Времето е доста неприветливо, има много облаци, сега виждам, че слънцето се показва. Не съм проверявала много какво ще правя на острова. Всичко ще е пълна мистерия и изненада, а и в крайна сметка много зависи от времето. В момента е облачно и май не става много за плаж. Все пак е 9 сутринта, така че ще имам няколко часа на този хубав остров. Трябва да решавам къде ще ходя. Водата и тук е много чиста. Когато попаднах на самия остров на пристанището, първо ми направи впечатление, че има много грамадни яхти. На Брач, например, не видях такива. Или поне на пристанището, на което бяхме. Отворени заведения, които посрещаха първите си гости. Имаше красиви, хитни, тесни улички с много растителност по тях. На такава симпатична уличка намерих и най-вкусното кафе, което пих в Хърватия. Най-вкусното капучино. Бяха го декорирали страхотно и беше толкова вкусно. Кава 37. Препоръчвам ви го, кафето е отлично. А чашите, които го поднесоха, много ни допаднаха и намерихме магазин, в който ги продават. Те са хърватска керамика, дизайнерски чаши, които ще си отнеса в София и с радост ще си пия кафето за напред в тях. Нови чаши за капучино. Много приятно беше магазинчето. Хвала! Хайде към скутерите! Времето беше ужасно променливо, което поразклати плановете ни. А искахме да наемем първоначално скутери, с които да обикаляме и да посетим Стари град, друго интересно място на острова и един плаж поне. Но нещата не се случиха по този начин. 2 скутера са 400 куни, което си е доста пари само за 2 часа. Решихме да не ги даваме, а и мен ме е страх, когато вали и трещи, да карам скутер, признавам си. Грамотевици, много се радвам, че не съм на скутер. На сметка на скутерите и разходката из острова, решихме да останем на пристанището и в града Хвар, защото си заслужава. Качихме се до крепостта, от която се открива прелесна гледка към близките острови и към цялото пристанище. Взехме си комбиниран билет, който е с 10 куни по-скъп, струва 50 куни на човек, стандартният 40. Комбинирания включва и други забележителности, в които можем да влезем. Фортица. Така и казват. Идва от италианската дума за крепост, фортеца. Много красива гледка се открива от Фортица, не само към пристанището, към ривата или крайбрежната алея, но и към съседните островчета. Те се наричат Паклински отоци или Паклински острови. До тях човек може да си вземе лодка такси или да си наеме просто лодка за цял ден и да отиде на плаж. Има прекрасни плажове. Замина някъде натам, щастлива съм, поне не вали и порой. И по-ме няма от дъжда, грамотевиците и бурята, само че до моя ферибот остава 1 час, така че жаркото слънце ще продължи да ме напича.
Оказа се, че на остров Хвар, в град Хвар, има много любопитна за мен сграда. Сега ще вляза в нея. Това, приятели, е най-стария обществен театър в Европа. Намира се тук, в Хвар. Отворил е врати през далечната 1612 година. Много обичам да ходя на театър. Много и се радвам, че съм на това място. Има вълшебна атмосфера и аромат. Аромат на театър. После ядох най-вкусния сладолед в Хърватия на самото пристанище. Когато видях тази опашка, полюбопитствах и се оказа, че е за сладолед. Не е никак малка опашката, може би защото вътре е тясно местенце, но все пак ще пробвам от този сладолед точно на пристанището. Мястото се нарича Топ 32. Не знам дали предлагат 32 вкуса сладолед, сега ще разбера. Естествено, че си взех два вкуса. Много добри, хич не съжалявах. Супер качествен сладолед. Какво ти трябва повече? Пак ще вали май. Взех си манго и... чакай малко! Манго и шамфаста, който ми е любим. Много са вкусни. Мангото е сърбе, а това е солен карамел. О, да. И фьорди лате. Оп, чудни. Дай ми. Чудни сладоледи. 6 часа на острова изтекоха супер бързо. Трябваше да се качвам в катамарана за Сплит. Нямаше как. След прекрасния сладолед е време да съм на опашка отново, но за нещастие тя е за катамаран, който ще ме отведе до Сплит. Около 5 часа и малко имах да прекарам тук на острова. Имах амбицията да посетя поне 2-3 локации. Не се случиха нещата по план, но пък ми беше много приятно и супер си изкарах. За съжаление на катамарана трябва да съм с маска, такива са правилата. Много гадно. Почва да вали, всичко говори, че трябва да напускам този остров. Веднага. Здравей! Най-вкусният хляб, пълнен с пресни кебабчета, айвар и лук. Мястото се нарича Кантун Паулина и е наистина много популярно сред туристи и местни. Взех си сандвичи с 5 кебабчета, много хрупкав лук, поне така изглежда, айвар и питката е как пружинира. Много голяма опашка, то се вижда, бързо минава обаче. Предлагат 2-3 вида сандвичи, но видях, че всички си поръчват от този. Семпл и много вкусно. На здраве! И добър тек. Добър апетит! Това е известната статуя на епископа на Нинската епархия Гъргор Нински. Всички се спират тук и дъркат палеца на левия му крак за късмет. Така поне гласи градската легенда. Според друга легенда, потъркаш ли палеца му, ще се върнеш пак в Сплит. Това е моето желание, да се сбъдне. В стария град на Сплит може да се влезе от 4 врати. Желязна, бронзова, сребърна и златна. Аз влизам през златната. Тя се намира точно срещу статуята. В стария град съм и отивам към основната туристическа забележителност в Сплит. Точно в сърцето на стария град се намира двореца на император Диоклециан, който е бил построен през 3 век. В списъка на ЮНЕСКО точно до него се намира и най-старата катедрала в света – Домниус. Построена е през 305 година. Първоначално е била мавзолей на императора, но по-късно неговите останки са преместени на друго място. Между другото, тук на стълбите има и заведения. Ако забележите тези мекичките на стълбите, са точно столчета към заведението, което е срещу катедралата. Площта на двореца е била 30 квадратни километра. Огромна територия. Стария град на Сплит реално е изграден над двореца.
Лято 2020 в Хърватия беше супер неочаквано, но съм много доволна, че попаднах в тази страхотна държава. Посетих и Сплит. Това е очарователен град, най-любимия ми в Хърватска след това посещение. Не ми стигна времето за него. Толкова може тук да се разглежда съседните острови, самия стар град, малките тесни кокетни улички, скрили в себе си толкова много история, атмосфера, живот, вибриращ стар град, пълен с туристи, с местни хора, аромати, цветове, вкусове, истинско вълшебство. Обичам те, Сплит, пак ще дойда тук някой ден, все пак потърках палеца, нали си спомняте. Очарована съм от Хърватия, от Сплит, от местата, които посетих. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, споделете го с най-близките си хора, харесайте го, оставете ми някакъв коментар. Важно е за мен да знам дали ви е допаднало и какво въобще мислите за това щуро приключение и лято 2020. Ще ми е интересно да ми напишете в коментар и как сте изкарали вие това лято, тази безумна 2020, дано 2021 е по-добра. Чао, до скоро, аз съм Лора и ви казвам приятен път!